Готови? Кашонче слонче номер 2. Без да се бавим. Типично зареждане, брутално. Али, за малко. Добре. Какво става тук сега? Какво ли е това? Нов продукт за магазина ми се струва това. И това е едно прекрасно одеялце. И огромно, жестоко, я да видите калие. Ето, демонстрирам с какво може да се завиваме. С този Pink Floyd, например. За първи път в Rebel Store одеяла. Така. Имаме още едно. Имаме одеяло също така на Motorhead. Ето, няма да го отварям. Ще го видите или на място, или в сайта. Още един Motorhead одеяло. Така. Така, това отново е. Ето това е Master of Puppets. Няма как да не го отворя, защото си беше отворено, за да демонстрирам с какво ще се завивам. Ето! Obey Your Master и този бланкет ли беше? На английски бланкет, на български одеялце. Така, още един мастър, Има още одеяло на трупър ли е това? Да, трупърско одеяло. Тези пантерки ви ги показах в предния кешон белите, но тези избор машината в главата на съм. Това е една любима пантерка, само да излезе от това пликче. Леле, как излезе. Добре, показвам. Какво малко размерче на пантера, но има още няколко. И това беше този кашон. Дали направо да не отворя и следващия. Я да видим тази работа как ще стане. Може видят така, импровизация. Продължаваме напред. Така, без да се бавим. Кашонче слонче номер 3. Така, го и него. Добре. Започваме с две братски групи. Едната е Megadeth и тази Йотаназията. Любим албум, нов модел, лице и гръбче. И другата братска група е тази Металика с бруталния Creeping Death. Мисля, че това така като го гледам, я го вижте и вие. Точно така, много правилно. Така, Металика Megadeth, вечна дружба, както се казва. Една тениска с ятичка, полушърт, тъмно-синьо, Black Sabbath, да видим за будилчето дали е дошла и неговата. Така, още Black Sabbath и още якички. Едно Queen of the Stone Age, че дамско, този път дамско, Queens of the Stone Age. За дамите, така малко картички има тук на Maiden. Така, има още други разни средни работи. Това е подарък за един много близък приятел. Това също. Така, затова няма да ви го показвам. Това е Megadeth, вече го видяхме. Къде съм тръгнал я да го отварям. Така, още Megadeth, още Металика. Тук почваме да се повтаряме сериозно. Тази риска се опита да ме излъже, че е като онази на Black Sabbath. Същата е на Rolling Stones. Ето я, тъмна синичка, с езиче. Имаме и малко шапки с козирка, като ето този Pink Floyd, ако го виждате добре. Ето този Iron Maiden също така, има и отзад едно Еди, жълтичко. Така, има жестока Металика. Ето я, с мрежа отзад. Така, има и друга Металика. Injustice, тя е без мрежа. Така, който видял, ето един нов Slayer. Шапка с козирка. И още една пантерка, да видим, ще ми стане ли тази пантерка, за да ви демонстрирам. Ето, пантера. Добре, интересен модел. Така, какво имаме още? Имаме ли още нещо? Имаме бяла Металика, бяла. One 88. Ето, Металика, показвам. Любимо моделче с лице и гръб. Така, още Металики, още. Разбира се, още Металика. Този път от по-новите времена, 72 Seasons. Ето я, лицето отпред, отзад бандата. Така, чакай, че ми стана жега с тази шапка. Още Металики. Ето и BLS. Още от предстоящите концерти. Ето този Black Label с лице и с гръбче, Work White. Така, още BLS. Малко разнообразие. Jared Weiss и Alice in Chains. Трябва редовно да си ги зареждаме, алиските. Ето ви, с лице
и гръбче. Така, има още една. Тук какво имаме? Тази металика вече я видяхме. Така, така. Този Black Label май бързо ще стигнем до края, защото вече всичко се повтаря. Тук много приятно са подложени още отделца на Slayer най-отдолу и на Sleep Token. Sleep Token отдяло, какво повече мога да ви кажа, освен че има малко дреборийки, които набързо ще ви ги разкрия. Така, малко перца за китара, AC/DC, перца Dead, перца Iron Maiden, още един вариант на Maiden, малко Judas, само класики. Motorhead, какво се крие зад него? Още един Motorhead. Така, пантерка, Slayer-че, каква прелест, Gojira, Самосеч, Lamp of God, Tartron, Behemoth, Senjutsu Iron Maiden, Metallica. Това са вече значки. Metallica, бяха перца до преди малко, по едно време минаха различки, аз дори не съм забелязал. Iron Maiden и Metallica. И няколко ключодържателя и това е всичко от втория и третия кашон. Остана едно дребно кашонче, да видим какви са тия ключодържатели на Slipknot, например. Чакай да ги пускам по-лекичко. Още един и два на Architects. Благодаря за вниманието.